Как се храня в един мой ден? Ще разгледам този дневен хранителен план и ще дам съвети като лекар-диетолог. За закуска си направих протеинов чия пудинг, след което хапнах една филийка с котич сирене и сладко без захар. Има различни рецепти за чия пудинг. Не става ясно какво точно има в този. Изглежда сякаш да има и овесени ядки. Най-вероятно има и някакъв млечен продукт или ядково мляко. От банана се виждат няколко резенчета. Не виждам причина да не се изяде целия. Котич сирене и филийката с сладко без захар също е окей. Макар че като количество протеиновия пудинг не изглеждаше малко. Айде да кажем, това е закуска. Да, можем да си позволим. Обядът ми беше салата Цезар. Обяда изглежда чудесно. Има добро количество фибри, зеленолистни зеленчуци, има протеин. А след обяд хапнах това вайрал протеиново дубайско барче, Не което става ясно какви са точно хранителните характеристики на това барче, но бих избягвал опаковани и свръхпреработени храни. вечерята ми бяха тези протеинови солени палачинки. Обилно са поляти с нещо бяло. Майонеза, дюнер сос, каквото и да е, не изглежда най-здравословното нещо. Има някакви неща, които стърчат. Лук ли е, бекон ли е. След това хапнах чипс с котич. От всички възможни опции да се яде чипс вечеря или след вечеря, може би най-лошата. Да, разбирам, че това е чипс, който е направен от нахут, но все пак е свръхпреработена храна. Дадената тук информация се базира единствено на това, което виждаме на видеото и не трябва да се приема като медицински съвет. Като цяло е умерено балансиран дневен диетичен план. Най-читавото хранене е на обяд. Определено ми липсват достатъчно свежи плодове. Биха могли да се добавят и още фибри и определено не бих завършил деня с чипс. А ако последвате страницата ни, ще може да намерите там още видеа в същата тематика.